ще проник. Двамата стате. Къде отиде пиятка? Бяга и не снима! Еби, хайдете! Вече снима. Али, а виж какво има на масичката. Е, тя така, ако види клявата, вие знаете ли къде ще отиде? Избързахте да е търкулне. Търкулне го пак. Лекичко и търкулне. Виж, бабо, виж, бабо, къде отиде питката? Къде отиде питката? Боже, айде. Търкулно се питката и отиш да приема. И отиш да приема. Айде, бабе. Айде. Хоп. Пак отиде на Велико. Я да видим тук какво има. Какво има тук? Я да видим, бабо, какво има. А? Какво ще си избереш, бабо ти? Сними сега. Какво ще си избереш, бабе? А? Кое ти е интересно? Али, кое, бабо? Питката ще си избере. Оу, браво! Ма много добре се ориентира детето, бабо. Браво, бабо! IT сектор е добре. Избранешката. Това е най-печелившия сектор, бабо. Ама, и век се избрах друго. Е, това е на второ место. Е, на второ място. Това е резервният вариант. Това е резервен вариант, да. А на трето? Ми сега ще видим, тя избира още. Кой не си четката за земя? Това е за болекър, бе. Това е за заболекър. Да. Какво е това още? А химикалката? Записател. А, така, бе, заболекър, бабо. Заболекър! Браво, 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 браво. Браво, не си като брат си камъни да събира. Ами това му бехме служили. То за какво беше геолог или за какво камък? За геолог. Ама няма да стана такъв. Да, в този момент някой запечата ли го с мишката? Ами Емо. Емо беше основния. Емче, запечата ли момента с мишката? Да. Не знае какво значи запечата.